Здравейте, приятели! Ще играем на Car Parking. Така, вижте сега какво ауди съм. Също буквално имам това. Между другото ще ви покажа и как ще продам хубавата ми кола. Ще ви покажа колко е бързо това. Значи хора, вие няма повярвате, ако ще ми вярвайте това колко е бързо. Това само натискаш гъста и вдига към 100 и нещо. Да. Значи 50 и нещо вдига. Значи хора, само да вдигна това. Вътре. Значи хора, ето как изглежда вътре. Изглежда готино. Показвам ви оборотите му. Гледайте тежката. Гледайте само колко. Гледайте какво. Значи хора, те, които нямат търпърки или искат да се инсталират, просто пишете Car Parking и ще само че да бъдете. Хора, каква не се плаща, нека се плащат. Примерно Формула 1 се плаща 20 и нещо, има едно BMW плаща 30. Разчете се не мога карам. Боже, Боже, колко съм зле. Така блъснал се още един пътички. Буквално тук има чистачки да си миеш. Окей, това не се плаща. Просто ако искате ради... Хора, ей това много искам ван. Ей тоя. Така. Айде, чао. Гледайте какво направих. Хора, движи ми се колата. Излезах и ми се движи колата. Движи се, бе. И спрях ми се движи. Чакайте. Спри. Окей, спря. Ай, бе, по... Това не може да се влиза.
Баща излива колата. И не пуши. Буквално. Чуете ли какво? Чуете ли? О, хора, брат, якото, много се веселя. Значи, хора, сега ще ви кажа хака. Първия, който ми го продаде, му давам колата, сега ще ви кажа хака. Така. Няма да и мерцерът, че... Така. Отиваме цък, цък, пък, дръп, цък. Така, отиваме. Ух, майко. О, хора, слако е да натисна магистралата. Окей. Отиваме при теглям, че някакви коли. Не бързи. Искам да си прозрете колата. Чакам. Окей, виждаме. И сега идем показвам. Детко много ланче. Вижте какви опции има тук. Така. Клаксон. Гледка в телевизори. Право готи. А радиото няма. Сигурно за да се усили трябва да завъртите. Ако знаете това колко е бързо. Значи искам да видите кожения салон, човек. Микробус, продай си го. На един микрофон, така. Вземам го. Така, гледайте сега. О, какво стана, бе? Що излезе? Чакайте сега. Чакайте, нещо стана. Нещо стана, хора. Нещо стана. Окей. Ето е колата. Така, отивате тук, не тук. Отивате при колите, цъкате тук. Естествено, тая имах, но си я продадох. Така, да знаете, трябва да ви я купена. Отивам тук. 7,69 струва. И така. О, не, хора, сега ще си такова бронята да видя дали ще стане. Така, окей. Хора, какво става? Чакайте сега, окей. И ще мога ли да стане? Добре, няма да стане. С това явно. О, хора, постоянно ми излиза това време. Окей. Така не се получи.
И така, както го виждате, само като си го... Значи трябва да го имате, някой да ви го продаде, да натиснете да и цъкате бутона 7,69 лова. 7,69 и ще ви излезне, разбрах. Чакайте. Хора, много ми писна. Чакайте сега и цък. Разбрах. Хора, какво се случва? Значи, хора, това се побърка. То телефон се побърка. Чакайте сега и вече я имате. Тоест, и така. Пишете долу в коментарите. Моля ви, пишете долу в коментарите. Дайте лайк. Абонирайте се за канала ми. Дайте лайк. Това е. И да. Мача взехме. Не взехме. Бързо, хора, преди ми изгаснало това. Разбрах. Абе, хора, мръзна ми. И чистото вече. И да. Общо взето е това. И да, хора. Значи, хора, чао от мен. Пишете долу в коментарите. Дайте лайк, абонирайте се. И чао от мен.